Евангелската история тази сутрин е изключително позната, изключително често проповядана. Ние знаем, че тази история е за вярата. За вярата, която може да се разклати, вярата, която може да изпадне в съмнение, вярата, която може да ни изложи, когато не е достатъчна, на ударите на житейското море и ако няма кой да ни помогне в такъв момент, ние бихме могли да потънем. Не случайно ви показвам тази картина на немският художник Конрад Уиц от 15 век, защото оказва се, че това евангелско събитие е едно от малкото евангелски събития, нарисувано само от един голям и известен художник. Множество илюстрации съвременни на това събитие вие можете да видите. Аз ви говоря за изкуство от времето на Ренесанса и след това. Това е единствената картина, която можем да намерим на този епизод. Художникът Конрад Уиц е германец по происход, но е живял в Базел, т.е. творил в Швейцария. Пак казваме, единственият голям художник, който е нарисувал тази картина. И ние съвсем естествено бихме могли да започнем размишленията си и върху самото събитие, и върху това, защо художникът е единственият, който се е осмелил, за въпроса защо наистина? Защо той единствен се е осмелил да нарисува този епизод? Ние не трябва да забравяме, че в тази сцена е замесен Петър, скалата, върху която според разбирането на Западната църква е изградена самата църква и заради това портите на Ада няма да и надделеят. Но този Петър в тази сцена потъва. Така че, тези от вас, които добре познават църковната история, знаят, че едва ли прекаленото внимание от страна на художниците към този епизод, в който скалата потъва, прекленото внимание би се посрещнало с добро око от църквата. Та Петър е канарата, върху която трябва да се изгради църквата и да остане непоклатима. Ние знаем, че тук не става дума за самия Петър, за апостола Петър, а става дума по-скоро за изповедта, поради която той беше наречен с това име. А изповедта, която той изрече в онзи ден, изповед, която беше възможна, защото истината му беше открита от Божия дух, беше: Ти си Христос, Сина на живия Бог. Ако изтълкуваме изповедта по този начин, тогава определено не бихме имали никакъв проблем с този епизод, в който Петър, изключително импулсивният Петър, човекът, който първо действаше, след това мислеше, в много от случаите се разколеба, изгуби своя фокус върху Христос и като човек, достатъчно запознат с бурите в това езеро, се отдаде на страха. Страха, който когато овладее човешкото сърце, може да ни потопи при всички житейски бури. И така връщаме се към историята. Всички ние знаем, защото така сме били учени и без съмнение това е вярно, че тук става дума за вярата. И големият въпрос е какво всъщност представлява вярата. И обикновено разсъждаваме за вярата като нещо, което имаме или нямаме. Нещо, което притежаваме, нещо, което защитаваме и нещо, което можем да изгубим. И без съмнение, за това има много примери в свещеното писание на Новия Завет. За вярата и в посланието към евреите, и в първото съборно послание на апостол Йоан, и в първото послание на апостол Павел към Тимотей, можем да прочетем текстове, в които се говори за вярата именно по този начин. Като нещо, което имаме или нямаме, като нещо, което не ни достига. Проблемът обаче, че ако мислим за вярата само така, ако мислим, позволете ми да го кажа по този начин, за вярата само като съществително, тя се превръща в нещо изключително статично. Нея и
или я има, или я няма, тя е в недостатък. Благодарение на тази недостатъчна вяра ние не бихме могли да устоим и бихме могли да кажем просто като онзи баща, от сина на който учениците безрезултатно се опитваха да изгонят онзи зъл дух: вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Но именно примера с бащата ще ни насочи към един друг начин, по който можем да възприемаме вярата. Не като съществително, не като нещо, което имаме или нямаме, нещо, което сграбчваме и стискаме със все сила, а за вярата като глагол, за вярата като вярване. Това разбиране за вярата, което без съмнение трябва да добавим към първото, ако искаме да имаме цялата картина, вижда вярата като свързана с процеса на нашето духовно формиране. Нашият християнски живот не е изтъкан от една поредица от статични моменти. Днес сме така, утре иначе, днес сме оправдани, утре сме осветени, други ден сме прославени. Нашият живот е изключително динамичен. Нашият живот с Бога също така е изключително динамичен. И затова в контекста на тази динамика, която се задвижи от духовния ни живот, от непрекъснатото действие на Божия дух и нашия творчески отговор на това действие, вярата трябва да бъде мислена като най-вече доверие в някого или в нещо. Доверие, което нараства. Доверие, което може да съзрее. Което може да бъде по-зряло от доверието, което сме имали вчера. Като нещо, което може да бъде упражнявано, тренирано, за да бъде оздравено. Като нещо, което трябва да бъде следвано непрестанно. В това си качество, вярата или да вярваме, вярването е динамична категория. Процес, а не просто еднократна стъпка, която някой прави през кърмата на лодката, за да се озове върху повърхността на езерото, което евреите наричат море. Езерото и да се задържим върху повърхността. Не. Евангелската история, смея да кажа, това ни представя вярата именно по този начин. Вярата като динамично отношение, отношение на доверие, което съзрява, което преминава в качествено нова фаза на своето развитие. Вярата като вярване, като такъв изключително активен и динамичен процес, ние виждаме в епизода с ходенето по водата и с импулсивното желание на Петър да излезе вън от лодката. Но освен всичко друго, вярата може да бъде оприличена също така и на лодка. Онова относително сигурно средство, което може да ни пренесе през житейските води, дори и при най-бурни обстоятелства, средство, сигурността, на което ние все повече и повече се убеждаваме с времето, по отношение на което не сме убедени по същия начин в самото начало. Без съмнение, всички ние с вас сме като учениците в лодката. Всички ние сме били свидетели на силата на Исус в нашия собствен живот. Изпитали сме тази сила от своите лични срещи с Него. Слушали сме Неговото учение, ако не е от устата Му, то всеки път, когато се събираме, когато Словото се чете и върху Него се размишлява в рамките на богослужението, на библейските часове и на всички други наши събирания, защото такъв именно е смисъл. Да си напомняме тези думи и да ги помним. Молили сме се, както са се молили и учениците, и продължаваме да се молим с молитвата, на която сам Той ни научи. Така че всички ние сме били свидетели и продължаваме да бъдем свидетели на всичко това. Но учениците, както знаем, бяха професионални рибари, поне повечето от тях. Имаше и някои други, които се занимаваха с по-различен вид бизнес. Имаше бирници, имаше и други, но основната група от тях бяха рибари.
хора, които познаваха тези води, хора, които знаеха как да се справят с ситуацията, но в тази ситуация те не можеха да сторят нищичко за себе си. Нищичко. Ние също с вас се развиваме в различни професионални сфери. Ние също с вас имаме безкрайно много източници на информация в днешно време. Знаем много неща, човечеството открива и проумява. И при все това ние сме също така безсилни в много от случаите да сторим това, което е от най-голямо значение в дадената ситуация, за да можем да избавим себе си или други като нас. Или както пише в своя коментар на същото това събитие известният новозаветен библиист Томас Райт, ние човеците сме измислили чудесни машини, за да правим война, но не и такива, които правят мир. Това е големият проблем. Хората днес, без всякакво съмнение, знаят понещичко за Исус. Но за мнозина наши съвременници той продължава да има този призрачен образ. Някакъв мираж, който не е свързан с нас и с нашите ежедневни проблеми. Някои се боят от него, други предпочитат той да си отиде от тях и да ги остави сами. Дори тези, които вярват, често не знаят какво да очакват от него и се чувстват изключително несигурни. Евангелист Матей ни представя историята за ходенето по водата така, че ние да можем да видим с помощта на тази история нашето собствено странстване и нашите собствени борби със съмненията. Във всичко, което ни заобикаля, скъпи брати и сестри, вие знаете добре това, има хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди, нека да не продължавам, причини да се откажем от своята вяра, да се откажем от своето призвание и дори в някои случаи да се откажем от живота си. Не говоря за една, две или три. Има причини от всякакъв характер. Причини, които апелират към нашият разум и просто ни казват: време е да се откажеш. Опита какво ли не е, започна своя път на вярата с такъв ентусиазъм, мислеше си, че можеш да настъпваш на змии, скорпии, нищо да не ти повреди. И може би за известно време в самото начало нещата са изглеждали именно така. Мислеше си, според както те учиха, че можеш да вършиш по-велики дела, от които беше извършил самия Исус, забравяйки, че на ученика е достатъчно да бъде колкото учителя си. И това всъщност е целта. Мислеше си, че Евангелието може би е едно обещание за изключително лесен и безпроблемен живот. Ти вярваш, а Бог напълно те изцелява от всички твои болести, премахва всички твои житейски трудности и те въвежда в един живот, в който текат реки от мляко и мед. Може би по този начин е изглеждал християнския живот за мнозина от нас в самото начало. И онези, които не са направили следващата стъпка, са останали изключително разочаровани, защото са открили, че когато смело и без много да мислят, в своята първа ревност са прекрачили кърмата на лодката и са се опитали да правят това, което прави Исус, да ходят по водата, да се радват на тази своя способност, мислейки, че е тяхна. Тогава те са се разочаровали, защото веднага са започнали да потъват. И когато не са поискали помощ, тогава, когато не са откликвали на гласа на Христос, който им дъхва дразновение, не са протягали ръка към Неговата ръка, са потъвали. И завинаги са се отказвали от своите приключения на вярата. Защо се случва това?
Защото доста често хората възприемат, както казахме в самото начало, вярата като нещо, което или го има, или го няма. Нещо, което ние притежаваме и можем да стискаме, нещо, което можем да изпуснем, нещо, което в крайна сметка може да се окаже напълно недостатъчно. Но както казахме, вярата е динамична категория. Вярата е в отношението на доверие, което имаме към някой, който никога и при каквито и да обстоятелства не се отделя от нас и не ни напуска. Тогава, когато ние се чувстваме благоставени, тогава всъщност ние сме тези, които са обърнали гръб. Ние сме тези, които са запушили ушите си, ние сме тези, които сме затворили очите си, ние сме тези, които в гордостта си и в самонадеяността си не желаем да потегнем ръката си и да хванем ръката, която иска да ни изтегли от житейската ситуация, в която затъваме. Бог винаги е с нас. И именно вярата, разбирана като едно взаимоотношение, което непрекъснато съзрява, е вярата, на която историята, която разглеждаме днес, желае да ни научи. Да, ние имаме хиляди основания и причини да се откажем. Но вярата е като тази лодка, която Петър изоставя, но в която след това се завръща заедно със своя Господ. Преди и за учениците Исус е бил просто призрак, а след това той вече е някой, на когото те могат да се поклонят и когото те могат да почитат. Вярата израства, задълбочава се, съзрява. Това обаче не означава, че това е процес, в който ние рационализираме нещата, които сме преживели с Бог. Не означава, че по този начин ние успяваме да намерим с израстването и съзряването някакво разумно обяснение за всичко това. Някакъв начин, по който ние вместваме Исус Христос в приемливите за нас рационални схеми, с които се опитваме да се опростяваме за обикалящия ни свят, за да можем да го разберем. От този процес на рационализиране ние трябва да се откажем. Трябва да оставим, образно казано, на този, чрез когото всичко е станало, възможността, свободата да ходи по водата, да окрутява стихиите, да храни 5000 човека без жените и децата с 5 хляба и 2 риби, да изцелява, да възкресява и най-голямото чудо, да новоражда човешките сърца. Да признаем правото му да върши това не просто в този свят, но да върши това и в нашия живот. Тогава лодката, в която ние се връщаме вече, макар и да е същата, няма да бъде съвсем същата. Водите ще бъдат умиротворени и няма да бъдат опасни за нас. Защото в тази лодка, заедно с нас, е някой, който за всички нас няма да е вече просто привидение или мираж. Неясен образ, който ние не сме могли да опознаем. А някой, към когото доверието ни е възрасло, някой, в чието доброта и любов ние сме се убедили от опит, някой, на когото винаги можем да се опрем, каквото и да се случи, някой, на когото можем свободно и без да желаем да го окрутяваме с разума си, да му признаем правото да върши всичко, каквото му е угодно, дори и онези неща, които не можем да обясним със собствения си разум. Някой, който може да преобърне невъзможните за нас ситуации и да ни даде мир и покой сред бушуващото житейско море. Някой, който може да даде покой на сърцето ни. Това бушуващо море, което всъщност е най-големият проблем за всички нас. Защото каквото и да се случва около нас, с времето и при определени обстоятелства то може да бъде укротено.
Какво можем да направим с това море, което бушува тук, вътре в нас? Това море може да бъде укротено само от този, който в онзи ден, ходейки по водите, укроти бурята, качи се в лодката на своите ученици и по този начин ми откри и подари едно ново познание и разбиране за самия себе си. Някой, който винаги е с тях. Някой, който ще им позволи да предприемат рисковани стъпки в живота си, за да могат по този начин, съзрявайки, да знаят още по-добре и още по-ясно кой е този, на когото се доверяват. Вярата трябва да съзрее, за да можем всички ние в определен етап от нашето християнско развитие да поемем отговорностите, които Бог иска да ни възложи. Тези отговорности може да не са свързани с някакво определено църковно служение, което всички да забелязват, но в същото време може да бъде много по-важно от всички тези служения, за които си говорим. И нека да се опрем на самия финал и на епизода от Стария Завет, за който чухме. Йосиф, младежът, който се гордееше с шарената си дрешка и със своите съновидения, който дразнеше всички, трябваше да се научи как да използва тази дарба, кога да говори и кога да мълчи, за да може това негово говорене и това негово мълчание да бъде в същото време изпълнение на Божието провидение, не просто за народа на Израил, но дори за народа на Египет, за целия тогавашен цивилизован свят. Как стана това? Как израсна Йосиф? Лесно ли беше това негово израстване, това съзряване на неговата собствена вяра в този, който му открива тези прекрасни видения за бъдещето? Не. Не беше лесно. И всички вие знаете, ако се вгледате в собствения си живот, от момента, в който за първи път сте се опитали да прекрачите и да направите първата стъпка извън сигурността на лодката, в която сте били, да до ден днешен, колко пъти се е случвало да потъвате, колко пъти ви се е случвало хората, на които най-много сте вярвали, които са били на ваши близки, да ви хвърлят в ямата или да ви продадат, задето се казва без пари. Колко пъти онези, на които сте вярвали, на които сте се надявали, са ви разочаровали. Колко пъти вие сте били разочаровани от собственото си сиромашко познание за Бога и благодарение на всички тези събития сте могли да го видите по един съвършенно различен начин. Колко пъти благодарение на всички тези събития вашата вяра е преминавала през горнилото на страданието, но за да бъде утвърдена, за да бъде калена и за да бъде вяра, която е зряла. Вяра, която е готова да слави Бога не само в дните на благоденствие и радост, но и тогава, когато идват дни на страдание и изпитание. Защото в провидението на Бога, дори тези дни, дори обстоятелствата, които човеците са намислили за зло, съдействат за наше добро. Ето това е истинската вяра. Вярата, която може да приеме това. Вярата, която е едно искрено доверие, че онзи, който управлява в крайна сметка нашия житейски кораб, ще ни изведе на сигурно пристанище. Вярваме ли в това? Бог да ни благослови. А сега ще се помолим.